Я се усмихнете. Аз предлагам, докато чакаме маестро Дионов да ни каже кратък вид с неочакван финал. Неговата палитра е богата, така че ще се изненадат. Един се обажда в радиото и казва: извинявайте, намерих един портфел. Тук радиото ли? Радиото ли? Да, радиото. Абе вижте какво сега, намерих един портфел. И вътре, да ви кажа, 4000 евра, 5000 долара и 8000 лева. Обаче няма лична карта. Има само шофьорска книжка и на нея някой си Иван Иванов. И от радиото му казват: ама вие искате обратна връзка, нали? Да върнете парите. Не бе! Абе, поздравете този човек с една хубава песен, бе. Това е. Успехче. Така. Поздравете го с една песен, бе. Той е хубав човек, той е. С неочакван край. Браво. Това е неочакван край. Имаме още една минута. Строй. Представете ли си войнишки строй? И старшината сдава строй. Право, момка, ела тук. Така. Ето го редника. И старшината сдава ротата и казва: всичко е наред, господин генерал. По време на моето изслушване всичко е наред. Обаче генералът е сърдит и казва: как ще е наред, как ще е наред? Какъв е този с големия нос от средата на първата редица? Какъв е този голям нос от средата на първата редица? И старшината казва: господин генерал, природа. Какво мога да направя? Каква природа? Генералът казал: какво може да направиш? Ще му кажеш да премине във втората редица. Ама той е там, господин генерал. Готови? Музика! Не, чакаме. Добре. Аз не те виждам, на контражур си. Виж, мила, дай ти знак за музика. Дали тук сме готови? Ти му знай знак. Дай му знак. Леле, много хубаво шоуто беше, нали? До година пак. Добре. До година къде искате? Пак в операта или тука? Тука. Ами ако вали? Искам сняг. Жорка, пусти сняг, молите се. Ето, снега идва. Снега идва, като по поръчка. Трябва да има сняг. По време на включването искам сняг. Много е готино. Още, дай. Давай. Сметката просто. След една минута включване. Аз да го прави това движение, така, да го прави това движение. Или не с косата само. Жалко сняг. Още 30 секунди. Обратно оброяване да ще правим ли? Не, секунди. Обратно броене е забранено в Бургас. Добре, както кажете. Кажи когато останат 10 вата. Кое? Значи отиваме с петия сезон на участие в Раднево. Няма да му казваме името. Петия сезон, знаете кое е? Без да му казваме името. Пеем първа песен, втора, трета песен. И петия сезон, както казах, няма да му казвам името. Не му казвам името. Излизаме в Раднево и той казва: здравейте, Хаско! Здравейте! И жената, която ръководи културата, излезе притеснена: но господин Дионов, моля ви се, ние сме в Раднево. Извинявайте, обърках се, няма проблем, сега ще го правим. Ние сме в Раднево. Да, как в Раднево сме, всичко е точно. Излиза на 6-та песен, 7-ма песен, излиза пак. Петия сезон казах, няма да му казвам името. И казах: тук ли
къде сте? И жената пак е. Абе, господин Димов, много се извинявам. Давай да сега на края на концерта ще го правим. Няма проблем, сега ще го правим. И излиза маестро Димов, правим една последна част, най-големите хитове, нали всичко точно. Хората се забавляват, пръскат се от кеф. И маестрото казва, вижте сега, аз ви обърках града няколко пъти. Много се извинявам. Ма всичко най-хубаво! Хасково! Всичко най-хубаво! И хората се забавляваха наистина на този концерт. Трябва да вземем по-често да бъркаме името на града. Но и не поканиха повече. Третия път, така, третия път нарочно го сбърках заради Вица. Обаче не съм чул някой да сбърка Бургас с Варна, нали? Нали? А това е. 50 секунди още. За тази зима изхабихме всичкия сняг на Бургас. Няма сняг повече. Руди трябваше. Руди. 30 секунди. Руди, тук ли се Руди? Ето го, маха. Бързо качи се и ти, бе, как? Бързо. Качи се, Руди. Руди! А така, танцуваш? Специално за Милена Добрева. И на последния куплет какво правим? Това е. Лечи си, бе, лечи си. Дясно-ляво, да. Стоп. Айде сега, пляскайте всички. Живот! Къде празник идва при нас. Малки улички греят витрините, пада сняг. Вас танцуват с радост снежинките, празник идва при нас. Звъни камбанен, празник идва при нас. Звъни камбанен пред целия свят. Бяла Коледа, светъл е градът и странен празник идва при нас. Млади улички греят витрините, пада сняг. Нас танцуват с радост снежинките, празник идва при нас. Звъни камбанен празник идва при нас. Звъни камбанен празник идва при нас. Весели празници на всички бургазлии и гости! Да сте живи и здрави! Благодарност голяма!